Завършено измазването за маските. Може да видите. Злата не лъже никога. Най-верният приятел. Ето, където поставя на случайен принцип, после да няма вратите, отварят се тук плочките, нали, ще обират. Просто перфектно. Рядко се намират такива майстори, които знаят какво правят. Няма да видим тук какво става. Подовото отопление. Ето. Подовата за маска. Просто навсякъде всичко е перфектно. Перфектно. Изидарията изпъната. Тук малко е. Не, окей. Просто е. Ако и вие искате това нещо във вашия дом, свържете се с нас. Знаем какво правим. Ето. Ето. Свети ли някъде? Никъде не свети. Може да се погледне на живо. На живо.